България е една от 22-те страни, които все още не са ратифицирали Истанбулската конвенция срещу насилието над жени, но до половин година това ще се промени. Това обяви в студиото на Европа сутрин заместник омбудсманът Диана Ковачева. Първата стъпка към квалифициране на насилието, не само домашното, като престъпление, вече е направена с подписването на конвенцията от наша страна през 2016 година. Истанбулската конвенция за първи път инкриминира много широк кръг извършители. Всъщност вече домашното насилие не е ограничено само в рамките на традиционното семейство, т.е. съпруга да е насилника. Става въпрос и за случаи на фактическо съжителство, т.е. партньора, с когото съжителства една жена, би могъл да бъде в ролята на насилник и ще носи отговорност в съответствие с разпоредбите на тази конвенция, включително и партньор, с когото жената не живее, но има връзка с него. Т.е. виждате колко е широк кръга. Освен физическото, конвенцията инкриминира и психическото и икономическо насилие над жените. Според Ковачева, с приемането на документа, България ще ускори ратифицирането му в целия Европейски съюз. По нейни думи, преди това обаче трябва да бъде променено законодателството у нас. Сега е време България да промени своето законодателство, наказателния кодекс, наказателно-процесуалния кодекс и да ратифицира конвенцията, за да може един широк кръг форми на насилие срещу жени и домашно насилие включително да не останат ненаказани. Истанбулската конвенция за насилието над жени беше подписана от министра на правосъдието в кабинета Борисов 2 Екатерина Захариева. За първи път документът е въведен през 2014 година. Освен за по-строго инкриминиране на агресията, той подпомага и за уеднаквяване на стандартите в държавите, които са го приели, така че тези престъпни деяния да бъдат третирани по един и същи начин.